Здравейте, хора, днес като видео пак ще играем на GOES-D, обаче това път ще го правим с брейнрот. Пак ще опакам брейнротите и трябва да ги познат кои са. Някои са много лесни, някои са трудни. И така. Нека... преди това, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете видеото и да лайкнете това видео. Да, нека да започваме. Така, кой е този брейнрот? Това е на убини пицанини. Това беше лесно. Признавам си. Който го е познал, следен брейнрот. Така, нека да продължавам следващия. Така, кой е този брейнрот? Това е краболимонета. Добре, да. Краболимонета, да. Е така. Да. Нека да продължавам със следващия. Кой е този брейнрот? Това е трик-трак барабум. Добре, да. Това беше по-лесно. Така. Нека да продължаваме с следващия. Кой е този брейнрот? Това е Пипи Киви. Това беше елементарно просто. Това беше просто елементарно. Така. И последния брейнрот, ако го познаете, трябва да се абонирате за канала и да. Кой е този брейнрот? Това е Оркалиторкаля. Ето като пише Оркалиторкаля. Затова, че ако сте направили поне 3-5, трябва да лайкнете видеото и да се абонирате за канала с камбанка, да ви известява за всяко ново видео, което ще направя. И това беше от мене. Чао!